и са автор на постановки, които успешно са вписани в концертната програма на ансамбъла. С днешният концерт ансамбъл Елица изказва обичта си и признателността си към хореографа и човека Христо Христо. И му честити 30 годишната творческа дейност в ансамбъла. Да е жив и здрав, а сега за него един шопски танц в изпълнение на първите момичета, с които е започнала работа в ансамбъла. Браво!